Здравейте всички, аз съм SkyMMBG, това е 22-ри епизод поредицата ми на играта House Flipper. Вече ще направим първата поръчка от новия ни офис, от моята прекрасна къща. Ще направим своята първа поръчка. Преуспяхме, бе, хора. Преуспяхме в този бизнес. Имаме такава хубава къща, такъв хубав офис, имаме вече, не сме в една барака. И можем да работим за хората, за да ги направим и техните къщи малко по-хубави. Така, какво да изберем обаче? Някакси ми се иска нещо по-малко. Не ми се работи по гараж с бункер. Това ще го оставим за някоя по-яка идея. Работи ми се по нещо по-маничко наистина. Като че ли е и това, изглежда ми малко е, нали? Малко е. Изглежда като нещо, което можем да го направим прекрасно за един човек. Нека разгледаме първо. Виждаме тук има една прекрасна стая с един прекрасен телевизор. Тая стая ми харесва, мисля да запазим горе-долу по същия начин да изглеждат нещата. Само ще трябва да ги сменим. Виждате, тук има 4 монитора. Има 4 монитора, т.е. тук говорим за човек, който наистина иска да прави нещо готино. Виждаме тук пак един прекрасен телевизор с отзад монитори. Тук са правили... Охо, имаме и 3 монитора. Майко! Тук са правили такива one party-та. В смисъл, събирали са хора и си цъкали игрички заедно. Видите, банята почти не е стъпвано. Събирали са хора и си цъкали заедно игрички. Това е била идеята на къщата. Затова мисля... знаете мен, ме е страх от хлебарки. Та, мисля да се придържаме към същото нещо, към същата тематика и да направим горе-долу отново къща, в която да се цъкат игри по начина, по който е тук. В смисъл, не по начина, по който сме го правили до сега. Да бъде просто една голяма къща за хора, които искат да се забавляват заедно. Така че ще почиста и ще видим какво може да се направи. Забележете само, че цигарите са Marlboro. Това е странно, мислих, че си измислят тяхна си кутия. А, лаптоп! Лаптоп! Хора, вече има лаптоп в играта. Вече има лаптоп в играта. Това ще го запазя, защото не съм сигурен, че ще мога да го пусна. Добре, окей, вече е време да чиста. Хора, почистих, поправих малко. Виждате, не съм пребоядисвал, защото реших, че ми харесва тъмната тема. Само тук пренаправих банята с кафеви плочки. Открих, че няма хубави плочки, които да се отиват с кафевите 3D плочки. Защото знаете, 3D плочките са ми любимите плочки. Винаги ползвам белите 3D плочки, но рядко ползвам кафевите. И свикам, дай да пробвам с кафевите 3D плочки този път. Няма хубави плочки за пода, които да се отиват с кафевите. И затова изглежда странно, изплясках го и то килим един господ знае защо. Та, това е банята, която направихме за човека, който ще си разцъква игри. Другото, което правих е тук едно малко складово помещение, има сейф, има си рафчета, на които да си подрежда някакви работи, има 2 перални, реших, че ще му слова повече перални, защото може да му идват някакви съквартиранти за, правилно, да изиграят някаква игра, деца играе 2 седмици, да си направят някакво лоу циклене и ще трябва и те да се перат, пък и той най-вероятно ще иска да пере по-ряд. Както и да е, 2 перални са добре винаги. Никой няма се оплача от това, че има 2 перални. Ако нещо не му харесва, просто ще ползва само едната. Тук има един контакт, който не съм видял. Къде са цъкаща това сега на контакт? Оф, но съм зле. Понякога не мисля хора изобщо, смисъл. Понякога просто си правя някакви работи и изобщо не се замислям. Така. Цак. И последното кабелче е и тука. Болче. Болче. Пластмасата и последното болче. Оправихме контакт. Това помещение е доста готино. Сега трябва да се заемем с спалнята, която я изчистих. Телевизора го запазих, както казах, бих изкефима как изглежда спалнята, така че бих се придържал към нейния вид. Така, значи трябва да изберем хубаво легло. Какво направих? Опитах се капсулка да си спра. Така, сложим едно двойно легло, някое по-семпло. Ей, това Дора леглото, много ма кефи принципно.
Така. Окей. Това е добре. Само че ще го цъкна не толкова централно, ами по-една сам, за да можем тук да слоем един гардероб. Така, wardrobe. Можем ли да направим това в цвета, в който искам? Не можем да го направим. Значи продължаваме надолу по трасето. Това не е венге, това е черно. So, obviously това е черно. Имам плаквания. Така. Бе, защо няма в венге? Къде е венгето? Ето го. Окей, това е хубаво. Пляс, готово. Сега. Тук отпред ще сложим... искам да видя TV, имаш едно, това ще влезе... Това 100% няма да влезе в момента тук, но както и да е. Така. 100% не влиза. Да, реже го отстрани за малко. За малко не влиза. Две такива, примерно, ако сложа. Не, значи имаше едни къпборд ги водиха. Май. Влизаме в фърничър, къпборд. Може би ето с такива. Можем ли по някакъв начин да наредим? Три не мога да сложа. Но пък ако сложим две просто малко по в средата. Това не е централно. Побърквам се, значи много мраза да не е симетрично. Това не знам от живота ми като цяло ли или от Майнкрафт съм го развъдил, но много мраза нещо да не е симетрично. И това в момента ме побърква, макар че повече никога няма да я видя тази сграда, най-вероятно. Се побърквам. Така. Окей. Окей, така е добре. Няма да слагам мониторите отгоре. Искам дистанционното да се качи тука. И нещо тейбъл, такива работи. Нещо мъничко искам. Ето то кофи тейбъл. Примерно може да изиграе прекрасна роля на нощно шкафче тука. Даже вижте, ще сложим повече от едно. Ей така, идеално. Цяк. Цяк, готово. Смятам да донеса и лаптопа тука. Защото в леглото пича, ако иска нещо, може си... Даже са го направили Mac! Ева, защото много приличаше на Mac. Нали самия лаптоп. Направили си го как си трябва да бъде Mac. Сега. Така. Естествено, кафенци трябва да си има тука. Окей, мисля, че така е добре за тази стая. И сега се заемаме тук да направим нещата. TV. Вече можем да използваме голямото. Какъв цвят обаче ще бъде? Качи ли червеникавото най-миха? Ей, това е много червеникаво. Това е ту червеникаво. Окей. Цак. Цак. То телевизор ще трябва да се дигне малко нагоре. Това сега някак си да го шибна тука. Възможно най-близко. Окей. Окей, така е добре.
и можем да сложим тонколоните горе. Аз затова ги запазих, да ги ползвам тук в момента пак. Ще му сложим и едно централно. Ето това. Само че как ще го сложа централно, долу ще го сложа освен. Много странно се получи тук, кеф има. Странно е, но ма кефи. Сега отгоре можем да наредим DVD. Задължително. Можем да наредим двете конзоли, PlayStation и Xbox. Всичко това може да бъде наредено тук. Така. TV Remote. Слагаме задължително едно дистанционно. Имаме ли контролер? Не. Ами, Joy? Не. Значи продължаваме нататък. Компютър. А лаптопа мога ли да... Не, не са го добавили, просто в тази къща е имало. Добре, че не го продадах, значи. Сега. Ще сложим тук един компютър Феникс. Който да се свързва с телевизора. Една мишка. Една клавиатура. За да може да ги контролираме нещата. Смисъл... Въпреки, че тук ще се играе главно с контролери. И мисля да сложа един монитор. Искам да сложа един монитор, за да може човека да си следи на втория екран, не само на телевизора, какво се случва. Ето, препълнихме го с техника, но все пак това е идеята тук, така че не мисля, че е зле. Сега, трябва да сложим един много-много хубав диван. Под хубав разбираме един наистина голям диван. Нямаме обаче много възможности, така че ще ползвам този. Просто да се придържам в цветовата гама, не за друго. Така, идеално. Малко е по-встрани, ама това лесно може да се оправи. Готово. Отпред слагаме coffee table. Една масичка за кафе слагаме отпред. Dark cherry. Заспива директно. Една масичка за кафе, да си опъват хората краката, да си ядат разни работи. Тук отзад помним, че също имаше нещо. Така че, трябва да избера някакъв готин шкаф, на който да го сложим. Какъв ще бъде той обаче? Тия бяха мънички, такива слагах в спалнята. Не, и такива слагах в спалнята, това как изглежда? Две такива ще сложим пак. Юпс. Така. Тук искам да ползвам HD мониторите. Два HD монитора. Тук ще има бая като видео стена усещане в тази стая. Или по-скоро този само да бъде изкривен, а този изправен. Ма не, така си е добре. И пъф. Не, не беше пъф. Пълф. Те бяха сложили оранжеви, ние ще сложим лилави. Ще използваме това, че нещата, които стоят там, с кабели стигат и до тук. Няма да реда пак техника. И искам да видя... Юпс. Нещо не съм преценил хубаво. Дори и небрежните неща искам да са поне както трябва. Какъв тейбъл сложих там? Ето този.
Сувам тука пак едно такова. Се оставят хората просто чашки и храни и такива работи. Окей. Мисля, че се справихме доста добре тука с тая част. Имаме климатиче. Тука трябва да построим обаче една кухня. Китчън направо. Специалното, което е китчън, ще цъкна. И като че ли ми се иска да направим нещо по... такова едничко. Какво обаче да бъде, не знам. Да не редим много работи, да стане едно. Това тук е малко шанаджийска история, не за... за нашето място. Това сега фурна ли искам да разбера? Абе, май е фурна, ама... А да, с печка. Не, това няма как да стане. Нямаме тук място за горни... Дайте ще... Не, няма. Първо ще си избера това. Оф ми, дедам... Това... Darkwood... Примерно. Ето така, малко ще променим от предния път, няма го правим баш по същия начин. Тук отстрани ще прасна още малко. Това е идеално. Това е идеално отстрани. По никакъв начин не е идеално. По никакъв начин, освен по цвета, не е идеално. Големичко е. Еми, освен да направим ей така. Ей така, супер шано. А отзад да сложим такова хладилник. Оф, как беше, бе? И го виждам и пак пиша глупости. Dark brown с бяло. Така. Окей. Горе-долу. Горе-долу отвратително. План номер С. Май. Окей. План номер С вече проработи. Ще му сложим кукър. Праса една печка. Има си котлони, така спестяваме. Понеже тук ще се играят игри, задължително купувам две кафе машини, защото ще трябва да се правят кафета едновременно. Така че слагаме на пичагата две кафе машини, си правят кафенца докато цъкат игрите. Микроволновата е задължителна, защото все пак трябва да си притоплиш пицца от снощи. Мисля, че няма да ни трябва някаква кой знае каква кухня, това свършва работата. И ето тук едно бюрце, много добре ми изглеждаше както те го бяха направили в началото. Ето това Classic Corner Desk бяха сложили. Ние обаче се придържаме към една идея по-тъмните работи, така че... Нека че ли май не беше тук Classic Corner Desk, беше някакъв друг Corner Desk. Махагон. Оф, бе, аз не знам какво е вече... Почнах да и аз да се побърквам. Можем ли да наредим такива?
Сега ще видим какво мога да направя. Исках да стане както го бяха направили те, ама аз не знам какво са ползвали. Това са с много странни завъртания. Това няма да стане. Еми, оставяме го така. Е, това ще свърши идеална работа, бе, хора, бе. Ама и аз съм много за как не го пробвах. Махагон му слагам. Е, го бе, идеална. Идеално. Иначе аз се замисля, мисля, че Make Corner Desk по някакъв начин бяха ползвали, защото долу имаше набутан компютър, това си спомням. А сега мога да сложа монитор. Цак. Цак. И ето тук някакси още един. Е така да свързва двата. Бате перфектно заспият тия работи. Та. Маус. Кейборд. И един офис стол. Къде си? Офис стол. Хора, мисля, че тази къща стана прекрасна. Мисля, че всеки един от нас, който играе игри, си мечтае за такава къща вече. Ей, тук ми се искаше слова една стъклена врата да ги разделя тия на работи, обаче просто някак. Ето, това изглежда идеално. Това изглежда повече от прекрасно. В момента само трябва да изпипам някои последни детайли и продаваме къщата. Хора, приключих. Готов съм вече. Аз не правих почти кой знае какво. Сложих тук един килим. В спалнята сложих Пикачу и Супер Марио, защото мисля, че готино е така да си имаш някакви готини картинки в спалнята, особено като си геймър. Да имаш Марио, да имаш Пикачу. Мисля, че та кефи тук Пикачу да гледа от над MacBook-а и Марио да гледа като изяш. Между другото, Покемон супер много го свързвам с Apple, а Марио с Windows. Не знам защо, просто то няма някаква логика, защото Марио дори то е игра на Nintendo, които са конкуренция на Xbox, които са на Microsoft. Обаче, някакси Марио като видя в главата ми е бум Windows игри, такива работи, като видя Пикачу, си представям един хубав е такъв Mac сетъп, не знам. И сложих тарараран Тревър, Майкъл и Франклин от GTA 5 да нагледат в хола. Това е огромна картина, между другото. Това е 2 метра и половина широко, на метър и половина високо, нещо такова. Ето тук готвиш, правиш си кафенцето, гледаш Тревър, сядаш си тук, си пускаш матча и си цъкаш Call of Duty. И общо взето да дам супер много макефи, нека да пуснем да продаваме. Значи от един месец за първи път продаваме къща в тази игра. Така. Това пане разбира за какво му е кухня, дори няма кухня, обособена зона, има там една печка, колко да не умре. Така той иска отделен офис, ми ще си направиш, бе. Така няма място за себе си, буквално къщата е пригодена за хора, които нямат семейство. Не може да се набутат много хора в small living room. Абе, living room-а, трима на дивана, трима отзад на пъфовете. Сложих специално килим, сложих между другото, не за друго, за да мога да седат на земята хора. И има и стол. Могат да се набутат много хора. Искам да не го шейтваме. Ще дадеш 20 000 отгоре, байхуй. Елат скъпаняка. Маре, продавам тя. Си жив и здрав. Готово. Хора, мерси, че гледахте този клип. Не знам защо играта
че ли заби, получих някакъв achievement, сега не иска да заради. А, окей. Мерси, че гледахте този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте, оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми, и да ме последите в Instagram, двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми, както и линковете за игрите от Epic Game Store. Мерси и бай-бай!